Ще му засложиш и малко само устата. Не знам дали усещате колко са му горещи ушите. Постоянно е горещи. Благодаря. И тук решиничка да запаметиме момента. Сега тук дали се вижда. Нищо не изглежда. Въртленцето и... Трошици, тук съм свенчо. Браво. Браво, Зенче. И така, ако може само така лапче. Той се държи до последно. Пусни се да познавай в действие ръкохвата. Браво, чушици. После така ще стои за ЕКГ. Това сърце изглежда супер. Слава Богу. Само ЕКГ-то ще му закача да видим, ще се постои малко на ЕКГ. Само ако може да пикате електроидите. Не съм жи докосна. Пречат на изследването на. Това е пред инфаркт на мечки. Не, много добре си му работи. Ама вижте го само как видиш. Край. Нещо сега ще се случи. Добре. Сърцето по принцип си му е окей. Ами слабо. Няма души го изпокои. Така че смисъл той за момента от всичките добермански истории. Ние не сме видяли още. По принцип за момента е окей. Това, което препоръчваме един път в годината, когато се прави ваксиниране, често като се вижда, да се преслушва по принцип и да му се следи пулс. В смисъл дали е пулса, който отговаря, който слушаме на сърцето, дали отговаря с съдовия, с артерията. В смисъл това е нещо, което на прегледа по принцип се прави. Ако има нещо, което е съмнително и се разминава пулса с артерията тук, феморалната или когато го слушаме, тогава пак трябва да правим ЕКГ-та. А вие това го казвате специално за него, защото е триног и има особености? Или за всички по принцип големи породи, когато смисъл има проблем с проводимостта на сърцето, в смисъл с ЕКГ или когато може да направя диастативна кардиомиопатия, това е едно от нещата, които им става доста бърз пулса, в смисъл ненормално бърз в нормално по принцип положение и започва, понеже този пулс, когато го чуваме на слушалка, тук има една артерия, феморална артерия, където си пулса по принцип се предава, самия пулс на самата артерия се предава заедно с този, който чуваме на слушалката и трябва да са идентични едно към едно. Когато има някаква разлика, в смисъл обикновено има проблем с сърцето, тогава правим това изследване. Да. Така, относно по принцип дишането, вие какво сте правили значи вчера? Кръвни изследвания? Вчера кръв, да, направихме, защото аз не знаех дали за тая една година успял да изчисти дроба. Какво има на дроба? Ами заради тази цялата химия бяха показателите там, аз не разбирам. Черния дроб. Чакайте, аз смисъл дроба за бял. Белия дроб не сме го снимали, защото той просто гледам да му спестявам стресови ситуации. Бъхрова жинка, като... Той сега поне може да стъпва, защото е на обезболяващ и аз не знаех какво лечение ще последва там доктора до нас. Дадоха му мелоксикан съм го. Да, не сте. Бръването шиничката няма, женчици, няма повече, няма нищо, да.